Вие сте с ученическа телевизия ПГВМ. Днес ще ви срещна с участниците в надпреварата за млад кмет на град Стара Загора за 2014 година. Състезанието се състоя на връх 5 октомври, ден на Стара Загора. Тази годишната дискусия беше на тема Стара Загора – младежки поглед към бъдещето. Общо 8 младежи, 4 момчета и 4 момичета се включиха в надпреварата за поста на млад кмет на Стара Загора 2014 година. Кандидатите бяха от СОУ Максим Горки, от ПГВМ Иван Петрович Павлов, гимназия по чужди езици Румен Ролан, търговска гимназия Княз Симеон Търновски, професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Лубор Байер и още други. Екипът на нашето училище бе представен от ученик от 10 А клас Александър Бабачев. Той беше избран за втори заместник кмет на млада Стара Загора. Екипът на нашето училище се състоя от Александър Бабачев, Йордан Бабачев и Станка Иванова, с помощта и съдействието на ръководител Юлия Бозукова. Нека видим как се представи нашият екип в надпреварата за поста кмет на Млада Загора. Уважаеми водещи, уважаеми кандидати, гости, представянето на кандидатите пред публика и жури става в 3 кръга. Първи кръг. Представяне на кандидатите и предизборният екип. Времето за представяне е до 3 минути. Представянето е в свободно избираема форма и носи като съдържание отговори на следните въпроси. Кой съм аз? Какво искам? За какво мечтая? Какво желая? Втори кръг. Дискусия между кандидатите на тема Стара Загора. След приключване на изложенията на кандидатите, всеки от тях тегли жребий за задаване на въпроси на 2 от другите участници върху изложените от тях идеи. Тоест, всеки кандидат, кмет, има право да задава само един въпрос на 2 от своите конкуренти. Ще помоля моят екип да дойде тук. Здравейте! Ние сме екипа на кандидата за млад кмет на професионална гимназия по ветеринарна медицина Иван Петрович Павлов, град Стара Загора. Представяме Станка Иванова и Йордан Бабачев. Искаме да ви разкажем за нашия представител. Спорта е в кръвта му и затова едва вече от 16 години той тренира, се е посветил на спортната си биография. 4 години джудо. 2 години волейбол. А от 6 години се е посветил на футбола. Той винаги отстоява своята позиция и затова от миналата година участва в клуб Дебати. Той е отговорен към света и природата и затова е доброволец към Зелени Балкани. Той е галантен кавалер и винаги знае как да се държи с една дама. Той е чаровен, винаги усмихнат, изпълнен с вяра оптимист, който никога не се предава. Представяме ви кандидата за млад кмет на професионална гимназия по ветеринарна медицина Александър Бабачев. Добър вечер от мен. Благодаря на моят екип за великолепното представяне. И както всички забелязахте, освен всичко казаното тук, аз съм и близнак. Благодарение на този факт, аз винаги съм имал човек зад гърба си. Никога не съм бил егоист и от момента на раждането си работя в екип. Благодарение на спорта аз се научих на отговорност и дисциплина. Благодарение на семейството изградих своите морални ценности. Благодарение на приятелите аз знам какво е подкрепа. Мечтая и желая едно по-добро бъдеще за младите хора в България. Готов съм да работя отговорно и с цялото сърце за всички млади хора в Стара Загора. Благодаря ви за вниманието. Благодарим на Александър. Моля първия кандидат кмет да започне своето изложение. Здравейте отново.
Стара Загора е един много романтичен град. За това допринасят липите, правите улици, аязното, езерото, държат напрегнат красивите жени. Вдъхновен от всичко това се запитах. А защо няма специално място и за влюбени? Място, където те да запечатат своята любов. Моето предложение е островчето на езеро Загорка да се превърне в острова на влюбените. Да се предоставят повече пейки и романтично нощно осветление. А всяка влюбена двойка да засажда цвете, за което да се грижат, както се грижат и за любовта си. Второто им предложение е с помощта на община Стара Загора и спонсори да се предостави място, в което да се поставят билярдна маса, джаги, дартс и шахматни дъски. И това място да стане събирателна точка за онези млади хора, които не искат да стоят по кафенетата или дискотеки тип Версай. Наясно съм, че веднага моите опоненти ще възразят, че има такива места. Да заповядаме на сцената Антонина Колева. Къде в града има безплатен билярд? И може ли младите хора да се вредят за една игра шах в градската градина, например от ветераните играчи? Предложението ми за име на тази събирателна точка е тълпата. Последната ми идея е да последваме един добър опит от Бразилия. Да се създаде доброволческа организация Велосипедни ангели. Излишно е да ви отекчавам с информация и статистики за замърсяването на околната среда и борбата на цивилизованите държави срещу вредните газове. Всички знаят, че карането на велосипед е не само по-екологично, но и поддържа физическата активност на тялото. Приветствам създадените от кмета на община Стара Загора господин Живко Тодоров и неговият екип Велоалеи. Аплодисменти за това! Здравейте отново. Аз трябва да задавам въпрос на кандидат номер 3 и кандидат номер 8. Платформата ми е главно за самото обединение на абсолютно всички училища в града, защото наистина, както казах, когато сме заедно, сме наистина по-силни и вярвам, че ако се обединим и създадем такъв форум, ще можем да развиваме идеите си много по-добре. Следващия въпрос е насочен към кандидат номер 8. Здравей! Само секунда. Следното. Вие казахте, че искате да стимулирате младите и затлъстелите деца към спорта, за да не са толкова комплексирани. Аз имам следен въпрос. Мислите ли, че те ще се запишат във вашите активности при условие, че са затлъстели или така по-неспособни в тези длъжности? Точно това е проблема, който аз обсъждам в моята платформа, че мисля, че дори от родителите са доста загрижени за своите деца и те биха искали по някакъв начин да ги стимулират, а това е едно от основните причини, които аз разглеждам и наистина искам да стимулирам децата и не говоря само за тлъстелите, естествено, а за всички, които искат да се включват доброволци от всички училища. Благодаря. Нестандартният ми въпрос е какви книги обичаш и защо ги обичаш? Аз обичаш да четеш. Обичам да чета най-вече фантастика, защото те ме прехвърлят в един свят, в който в реалността има такива неща, които не могат да се случат. Чрез фантастиката се пренасям на място, което ме забавлява един вид. Любимата ми книга е Хари Потър, поредицата по-точно. Благодаря. Александър, аз бих искала да те попитам, а в чие лице виждаш партньорство за реализация на твоите идеи, изложени в платформата Островът на влюбените, Клуб Тълпата и Велосипедните ангели? Това е доста добър въпрос. Благодаря. Значи аз бих искал да работя с всички кандидати, защото всички те показаха невероятни умения и наистина ме е много трудно да се справим сам срещу тях. Бих искал всички те да ми помогнат за създаването на тези клубове, ако има такава възможност. Благодаря. Втори заместник кмет тази година на Млада Загора, заради изключителното си лидерско поведение и добро сценично присъствие, журито взе единодушно мнение това да бъде представителят на професионална гимназия
по ветеринарна медицина Иван Петрович Павлов, Александър Бабазев, Госпожо Бозукова, как определихте екипа, който ще се състезава в надпреварата за млад кмет? От всички желащи деца се спрях на тези, защото имаха по-добри идеи и по-добре се представиха. В интерес на истината кандидатите не бяха много, защото повечето деца не са от Стара Загора, не са запознати с тази традиция. Но мисля, че изборът беше успешен. Следващият ми въпрос е отправен към Станка. Каква е твоята роля в екипа? Моята роля беше да участвам в изграждането на платформата, както и да направя презентацията, която беше дублираща се с платформата. Следващият ми въпрос е към Йордан. Как решихте кой да кандидатства за поста млад кмет? Всъщност, в началото искахме и двамата да се явим, но се консултирахме с хора и те казаха, че не е възможно и двамата да се явим, защото трябва да изберем само единия. И аз реших да отстъпя поста на брат ми, в смисъл реших да отстъпя кандидат с място на брат ми и да се присъединя към екипа му. А как протече подготовката за събитието? Подготовката, всичко беше много вълнуващо, но завалявахме се, не бяхме толкова втренчени в победата и все пак мисля, че се представихме на блестящо ниво. Моля. И нека сега да попитаме заместник младия кмет Александър, каква беше твоята платформа, с която кандидатства? Моята платформа се състоеше главно от 3 идеи. Първата беше Острова на влюбените, втората е Клуб Тълпата, а третата е доброволческа организация Велосипедни ангели. Благодаря ти за отговора. Какво те вдъхнови за платформата? Както и всеки тинейджър на моята възраст, за първата идея ме вдъхнови главно романтиката. Всеки тинейджър се занимава с романтика и се чудих защо в града няма място, където може да отведем нашите половинки, например. И оттам ми дойде идеята за Острова на влюбените. За младежкия клуб Тълпата се чудих защо младите хора не се запознават някъде очи в очи, а не в Фейсбук, както сега. А за доброволческата организация Велосипедни ангели се чудих, по-точно видях, разбрах за нея от бразилско предаване и си помислих, че това ще е добро попълнение в Стара Загора. Че всеки от кандидатите посещават младежкия общински съвет. С какви дейности се занимавате и дали твоята платформа ще бъде осъществена? Младежкия общински съвет се занимаваме главно с осъществяването на всички идеи, които са били одобрени. На всички идеи на кандидати, които са били одобрени. Две от моите идеи са одобрени. Остров на влюбените и доброволческата организация Велосипедни ангели. Благодаря за отговора. Моля. Госпожо Бозукова, доволна ли сте от представянето и работата на екипа? Имате ли някакви препоръки към тях? Аз съм много доволна. Искам да отбележа, че нашия кандидат беше най-млади от кандидатите, които се виха тази година. Останалите кандидати бяха 11-12 клас. Знаете, че в тази възрастова група една година понякога е доста сериозна разлика и затова съм много доволна, че ние се представихме достойно на ниво и като интелектуално представяне, и като както и представяне пред публика. Екипа беше много сплотен, много се подкрепяха. Истината е, че всеки един от участниците в този екип, ако не беше участвал, нямаше да се получи този добър резултат. И до година се надявам, че вече ще стане не заместник млад кмет, а направо млад кмет на Стара Загора. Благодаря ви за участието от името на целия екип на ученическа телевизия на ПГ на Стара Загора. И ние благодарим.